Они. Ренка, започвай! Започвам аз с една много-много кратка новина, но понеже в нашото предаване спазваме тенденцията така да следим семейство Кардашиан, какво правят и какво как с тях. Кания Уест, мъжът на Ким Кардашиан, съвсем наскоро излезе от рехабилитационна клиника. Така. И критиците споделят, че може би всъщност престоят му там не е бил толкова успешен, защото той излезе с руса коса. Оле. С неговата тъмна кожа можеш да погледнеш колко е симпатичен. Човекът не се чувства добре, казва, че отива на фризьор, така че той емоционално не е бил добре, отишъл на фризьор. Да. Сега обаче продължаваме с една по-сериозна тема. Знаеш колко е... Чакай само да покажем и на оператора. Кания Уест с руса коса. Рус Кания Уест. Добре. Изключително красив е. Да, така е. Смеят ни се операторите. Тук не разбирам защо, да. Както и да е. Към сериозната тема, знаеш колко е важна безопасността на хората по пътя. Разбира се. Това е отговорност както на пешеходците, така и на шофьорите, но аз предлагам да видим едно видео по тази тема. Световна марка за дрехи, подкрепена от всички институции, свързани с безопасността на пътя, организираха събитие под мотото «Влечи се цветно, запази живота си на пътя». Много партньори се обединихме в името на тази кауза, за да можем да предотвратим най-лошото, което може да стане в резултат на пътно-транспортно происшествие. Това са традиционни кампании, които се правят съвместно с нашите партньори. Ние винаги подкрепяме такива инициативи, които са насочени към подобряване безопасността на движението по пътищата. Кампанията и присъствието на деца е изключително важно за нас. През есенните месеци, зимните месеци, пешеходците са сред най-уязвимите участници в движението. Най-тежките инциденти стават с пешеходци и, за съжаление, стават и с деца пешеходци. Затова облеклото на децата е много важно и не само на децата, като цяло на пешеходците, за да ги направи по-забележими на пътя и водачите по-голямо разстояние да ги забележат, за да могат да намалят скоростта при необходимост да спрат. Движението с тъмни дрехи през тъмната част от денонощието е много рисково и създава предпоставки за възникване на тежки инциденти. И децата вече знаят. Трябва да спазваш правилата, да пресичаш правилно и да даваш път. А важно ли е да си с подцветни дрехи? Да. Защо? Защото да не те блъснат коли. Трябва да се внимава на пешеходната пътека, когато пресичаш. Трябва да спазваме правилата. До ноември месец тази година има повече загинали деца на пътя, отколкото за цялата 2015 година, а от всички нас зависи да променим статистиката. Трябва наистина още по-усилено да говорим колко е важно да знаят децата ни и ние възрастните как да се движим по пътя и по пътното платно, за да можем да предотвратим нещастните случаи. Защото те стават за един момент. И затова, особено в есенно-зимния сезон, когато денят е по-кратък и тъмната част на денонощното преобладава, ние трябва да имаме така, да бъдем лесно видими и да носим цветни дрехи. Нашето мото е облечи се цветно и спаси живота си на пътя. Ренка, много хубаво. Трябва да правим всичко възможно да пазим децата си. Не искам да чувам никога. Неща, разбрахме, особено за малките деца, които наистина е много важно да знаят какво самите те могат да направят, за да се предвижват по-безопасно. Не искам никога да чувам новини за деца жертва на пътни происшествия. Спираме до тук, защото веднага след това ще видим масата в Швейцария от един фантастичен коледен базар. Ще ни покаже как лети, ама в действителност лети дядо Коледа, но след рекламата.